Това удари, бяла риба ли е това? Не знам, да ще видим. Сомче ли е? Не, бе, май бяла риба, бе. Кефал ли е това? Може кефал е нещо. Или бяла риба? Какво е това, бе? Бяла риба. Муруна. А, кефал? Кефал. А, си кана, е на синя. Е, бати кефала. Снимай, снимай малко. Да, бе, да. Он е в една кефал. А, стига, бе. Погледни, бе, човек. Това към кило. А, бас има етапа. Чай го геп. Дай ми кеп. Чакай. Дай. Ай, бати кепа, майна. О, котио, сина. Бати, снимай, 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 снимай. Он е в една кефал. Снимай го, бе. Не мога повярвам. Е, типа ми издади воблера сега, бе. На какво ги фащам, бе, човек? Той, той, той. Моля, такива работи, бе. Бро. Бат Петьо, бат Петьо. Това не клищата си. Гаси клипа. Държи. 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 Ах, ти кефала, майна. Чакай малко. А, си кава. Еми, който ходи, лови. Това е.